Наградата отива при един изпълнител, който през тази година показа, че не е важно какво може барабар Петко с мъжете, а е важно какво може Петко сам. Честито на Росица Пейчева! Добър вечер на всички! За мен е чест и удоволствие, че печеля тази награда. Първо искам да благодаря на фирма Pioneer и на телевизия Планета Фолк. Разбира се, искам да благодаря и на всички онези, които са гласували специално за да стана фолклорен изпълнител на 2008 година. Благодаря на всички, които ми помогнаха да стигна до този успех. Благодаря! Наско, знаеш ли кой е най-големия гаф, който може да се получи, когато пееш на живо с фолклорен оркестър? Да, знам какъв е той. Примерно, когато изпълнителят пее една песен, оркестъра свири нещо абсолютно различно. Наистина е това. Но съм сигурен, че за хората, които са номинирани тази вечер, това няма как да се случи, или пък ако се е случил, с радост бих искал да узная каква е тази история. Може след това зад кулисите да ми я разкажат. Определено. И така, нека видим номинациите в категория фолклорна формация за 2008 година. Фолклорна формация на 2008. Номинации за Виевска фолк група, Оркестър Канарите, Пети Христозова и Оркестър Стоки Бенд, Оркестър Пловдив, Оркестър Орфей. Коя е фолклорната формация на 2008 година, ще ни кажат хората, които накараха цяла Европа да си пее Нарано-най, нарано-най. Наско, чудесно се справяш, между другото. Моля, аплодирайте Елица Тодорова и Стоян Янкулов. Добър вечер на всички българи, които носят силния български дух. Тук тази вечер видях доста голям парад на суетата. Някои казват, че красотата ще спаси света. Аз искам да кажа, че ние сме тези, от които зависи дали ще спасим света. Призовавам всички българи да пазят България чиста, да сме по-активни по проблемите на екологията, да живеем на чисто и да мислим чисто. А сега... Аз се включвам и бих казал един лозунг, който е на оркестъра, който ще спечели. Всъщност, веднъж миналата година, когато ние се прибирахме с Стоян от участие на морето... Тя започва по-отдалеч. Нали така се разказват приказки? Прибираме се... И пред нас пътува един бус. Но не какъв да е бус. На него с големи букви, ето може така, може ли аз да го кажа аз? Пишеше... Когато чуеш Канарите, пак ти се приженва. Днес аз имах някакво предусещане, че точно на Канарите ще връчиме тази награда. И съм много щастлива, защото това са едни колеги, които от години... са свързани с български автентичен фолклор. Оркестър Канарите.
Добър вечер и от мене, Владимир Величков от оркестър Канари. Чест за нас е, че за пети път от 7 годишната история на телевизия Планета ние ставаме носители на този престижен и авторитетен приз. От името на нашия ръководител Атанас Стоев и на моите колеги и приятели от оркестър Канарите, искам най-сърдечно да благодаря на нашите продуценти Мария и Митко Димитрови, на фирма Планета Пайнер, с която вече 11-та година работиме заедно, и на всички зрители от страната и чужбина, които ни подкрепиха и гласуваха за нас. Тази награда ни стимулира и за в бъдеще да твориме все така хубава и приятна българска народна музика. Защото музиката на Канарите, създадена с любов, достига до най-съкровените кътчета на българската душа. Благодаря ви от сърце! Галя, аз предлагам да не губим повече време, а директно да преминем към следващата номинация за вечерта. Разбира се. И тя е за албума оставил най-ярък и значим отпечатък в фолклорният свят на изминалата 2008 година. Нека видим кои са номинираните. Моля, видео! Фолклорен албум на 2008. Номинации за Виевска фолк група, Родопски звън 2008 и Ново настроение, Оркестър Канарите, музика с любов, Пепи Христозова и оркестър Стоки Бен, фолклорен пъзъл, Оркестър Пловдив, песен от душа, Поли Паскова, късмет, Русица Пейчева, пее за вас. Името на най-добрият албум ще научим от фолклорният композитор и диригент Димитър Христов. Здравейте от мен. Много ми приятно да видя толкова много хора тук. И имам удоволствие да дам тази награда. А щом се дава награда за продаден албум, това значи, че все още се купува, което е добре за всички изпълнители. Искам да ви напомня, купувайте албумите, защото по този начин ще има хубава музика на пазара. Ами който си е с късмет, си е с късмет. Поли Паскова! Здравейте, приятели! Изключително съм поласкана, че ми се дава такава висока оценка на шестия ми пореден самостоятелен албум. Много пъти съм се замисляла, че колкото да е талантлив един изпълнител, каквито и качества да има, ако няма хубави песни, той е като дърво без корен. Ето защо най-напред искам да благодаря на всички от екипа, с които създадохме този късметлийски албум, и с чието песни през годината пълнехме площадите с многохилядна публика. Нека от тук нататъка думата късмет да бъде фамилното име на музикална компания Пайнер. А на всички присъстващи и на всички зрители на телевизиите Планета Фолк и Планета пожелавам късмета да бъде постоянен спътник в живота и нека никога не ви напуска. От все сърце ви желая късмет!